косопат, подуване, проблеми с бъбреците. Това е само една малка част от нещата, които това нещо може да ти донесе. И въпреки това го виждам промотирано навсякъде. Верно ли ми повярва? Креатина е най-изследваната добавка в историята. През последните няколко дни попих цялата налична информация, за да мога да ти спестя часове наред в ровене. Ако имаш каквито и да е въпроси, свързани с това колко да пиеш, кога да го пиеш, коя формула да избереш, в това видео ще ти отговоря на абсолютно всички тези въпроси. Първо, какво по дяволите е креатина? Обяснявам накратко, преди да изпадна в молекулния му състав. Креатина е вещество, което така или иначе се съдържа вътре в тялото ти. 95% от него се съхранява в мускулите ти, а останалите 5% в мозъка. Допълнителният му прием увеличава запасите в мускулите с около 30%. Добре, а как всъщност работи креатин? Всяка една клетка в тялото ти използва ATF-а като основен източник на енергия. Най-лесният начин е да си го представиш като заредена батерия. ATF-а е заредена батерия. Когато тренираш тежко, ATF-а се превръща в ADF. Или казвам просто, батерията се изтощава. Проблемът тук е, че заряда на тази батерия е изключително малък и при интензивно натоварване заряда изключително бързо се изтощава. Например, тежка серия в залата, спринт или някакъв тип експлозивно движение. И точно тук идва ролята на креатина. Креатина увеличава запасите на фосфокреатин в мускулите. А фосфокреатина помага на тялото ти по-бързо да превърне ADF-а обратно в ATF. Или казано просто да заредиш по-бързо батерията. А какво означава това реално в залата? Понякога това може да е разликата между 14 и 15 повторения. Той буквално може да ти помогне да изстискаш последната капка от дадена серия. Малко повече сила, едно допълнително повторение. И когато това вече се натрупа, тренировка след тренировка, може да прогресираш повече. Повече прогрес, повече мускул. Повече мускул, по-щастлив. Но тук има нещо много важно. Това не означава, че колкото повече креатин взимаш, толкова по-силен ще ставаш. Тялото ти има лимит колко креатин може да складира вътре в мускула. Когато тези запаси вече са запълнени, да взимаш още и още няма да ти донесе повече сила. Затова идеята не е да взимаш възможно най-много. Идеята е просто да взимаш достатъчно, за да поддържаш запасите си наситени. Това е. Креатина не е някакъв магически прах. Просто помага на тялото ти да произвежда по-бързо енергия точно когато му трябва. Ефекти върху мозъка. Но креатина не е само за мускулите. Той има изключително интересен ефект върху мозъка. Мозъкът е един от органите в тялото, който използва най-много енергия. Въпреки че представлява само около 2% от теглото на тялото ти, използва около 20% от енергията. И както мускулите ти използват ATF за енергия, също се случва и с мозъка. Там също има фосфокреатин, който помага на ATF-а по-бързо да се възстанови, когато има нужда от него. Точно поради тази причина учените вече не гледат на креатина само като добавка за мускул, а и като добавка за мозък. Проучванията показват, че креатина може да ти помогне най-вече с паметта, а има и обещаващи данни за вниманието и скоростта на обработване на информация. А може би най-интересното е, че резултатите изглеждат изключително обещаващи точно тогава, когато мозъка е най-натоварен. Например, когато не си спал достатъчно. Тоест креатина не само че ще направи по-здрав, но ще направи по-умен. До някъде. Форми на креатин. Имаш креатин монохидрат, креатин хидрохлорид, етилестер и още много други. И естествено идва въпроса, кой е най-добър? Отговорът е супер прост. Креатин монохидрат. Това е формулата, която е най-добре проучвана и зад която имаме най-много доказателства, че работи. И най-важното, няма друга формула на креатина, която да показва, че работи по-добре от креатин монохидрат. А и на всичкото отгоре, обикновено е най-евтина. Затова няма нужда да търсиш някакъв по-модерен, по-интересен или по-добре усвоим креатин. Просто си вземи креатин монохидрат. Добре, установихме, че работи. Обаче интересното е, че не всеки получава същите ефекти. Една от причините за това е количеството креатин, което вече имаш в организма си. Ако запасите ти вече са по-високи, креатина просто няма да свърши толкова добра работа. Това не означава, че не работи, просто ефектът му ще бъде по-малък. Като влияние има генетиката, храненето ти и цялостният ти начин на живот. Хората, които ядат повече месо и риба, естествено имат по-голямо количество креатин в тялото си. Затова добавката може да има по-малък ефект за тях. Но това не означава, че не работи. Креатина също увеличава задържането на вода в самите мускулни клетки. Затова, когато започнеш да го приемаш, е нормално да качиш малко килограми и да започнеш да изглеждаш по-плътен. Но разбира се, това не е мазнина. Безопасен ли е креатин? Краткият отговор е да. Креатина е една от най-изследваните добавки в историята и при здрави хора не уврежда бъбреците. Друг много популярен мит е, че креатинът те дехидратира. Но няма проучвания, които да показват това нещо, даже обратното. Просто се увери, че пиеш достатъчно вода, докато го приемаш. Ама ти така или иначе трябва да пиеш доста вода. Единственият проблем, който може да имаш е ако взимаш прекалено голяма доза наведнъж, е дискомфорт в стомаха. Ако вече имаш съществуващи проблеми с бъбреците или други по-сериозни здравословни проблеми, е добра идея първо да се консултираш с лекар. Но за здрави хора в нормални дози креатин монохидратът е една от най-безопасните добавки.
колко креатин трябва да пиеш? За повечето хора от 3 до 5 грама. Ако си по-едър и имаш повече мускулна маса, може да е добра идея да пиеш между 5 и 10 грама. Идеята е проста. Колкото повече мускулна маса имаш, толкова по-голям ти е капацитета за складиране на креатин. Ако искаш да разбереш каква е перфектната доза за теб, след края на видеото отвори безплатния калкулатор долу в описанието и той ще го сметне вместо тебе. Може да направиш и зареждаща фаза. Около 20 на грама на ден, между 5 и 7 дни, разделено на няколко дози през деня. Но не го препоръчвам. Ако приемаш креатин нормално всеки ден, пак ще наситиш тялото си, но ще стане една идея по-бавно. А защо не пия по 20 грама всеки ден? Ти на теория можеш, ама той няма да се усвои. Тялото ти ще изхвърли излишъка и просто ще натовариш стомаха си повече. Ще излезне по-скъпо. Има ли значение кога го пиеш? Не. Много по-важно е да го приемаш редовно всеки ден. А ако пропуснеш един ден, спокойно не е края на света, няма да си изгубиш прогрес. Добре, сега набързо ще разгледаме най-популярните митове, свързани с креатина. Ако чистиш, трябва ли да го спреш? Не, няма причина да махаш креатина само единствено защото си в период на чистене. Даже реално може да ти помогне като запази силата ти. Може ли да ме боли главата от креатина? Не, ще заложа, че просто хидратацията ти е кафенце и хелче. Трябва ли да го пиеш с захар? Не. Въглехидратите и инсулина могат да подпомогнат натрупването на креатина в мускулите. Но това не означава, че трябва да хвърляш няколко лъжици захар всеки път в шейка си. Креатина стероид ли? Не. Вдига ли кръвното? Не. Няма никакви доказателства, че креатина сам по себе си ти вдига кръвното. Ако си на 50, 60, 70, може ли да го пиеш? Можеш. Креатина може да бъде полезен и за по-възрастни хора. А ако си на 15, може? Пий. Ако спреш креатина, губиш всичко. Не. Просто с времето запасите на креатин в тялото ти се връщат до нормалните им нива. И най-вероятно ще загубиш малка част от водата, която си задържал в мускула. Загубата на мускул става доста по-трудно, отколкото повечето хора си мислят. Какво разбрах? Отиваш, купуваш си креатин монохидрат и почваш да го пиеш без да те притеснява каквото иде. А за дозата, калкулатора в описанието ще го сметне вместо теб напълно безплатно. Докато си там, погледни безплатните гайдове за трениране и безплатните тренировъчни програми.